Какво става, хора? Добре дошли обратно в моя канал. И днес може да виждате промяна. И тази промяна е, че днес говоря на български. И вместо да играем обикновените Supercell игри, ще играем 60 секунди. И ако не знаете какво е 60 секунди, това на практика е игра, където ти си баща, но име тиет. И нали, трябва да оцелеете от бомба. И днес ще играем 7-те смъртни гряха. Надявам се, не съм го казал правилно. А ако не съм, и такъв е живота. Ще играем като Тед, Фатмен, т.е. Мидъл. И нека влизаме в този свят. Но ма кефи обаче как са го направили, че нали, главно го показва на един такъв екран, такива старите, сещате с телевизори. И нали, това главно ме кефи. Окей. Нека... О, маската. Окей, мисля започна от банята. И от тук взема фенери, маски. Добре, и пак... What? Да заби ми. Опа. Мале, много съм добър. Така, нека оберем. Тими. Тими, ти си хубаво момче. Или каквото искаш да станеш. Не, че тогава ще взема, да, ама, нали, трябваше да го кажа. Добре, аре бе, човек! Добре, после ще взема патроните. Трябва да взема... храна въобще не съм взел, бе, брат. Или вода. Аре бе! Ще откача! Давай! Фарми! Така, браво. Не, трябва да взема радио. Трябва ми радио. Мръдни. Мръдни седи белия гъстет. Размърдай го. Не съм взел тая. На мен трябва всеки един. Окей, това е много лошо. Това е много лошо начало. Или въобще старт на тая игра. О, боже. Това беше трагично. Това беше много трагично. Това беше много трагично, хора. Признавам се го. Не прикривам абсолютно нищо. Това беше най-трагичното нещо някога съществувало. Просто straight up добре. В смисъл, първата фаза или първият чаптър е симпене на Долоре. Ако му видите, тук сме се събрали някакви... Трябва да оцелем, нали, 70 дни, за да спечелим това предизвикателство и трябва да ни, нали, трябва да бъдем също така спасени. И сега ще симпим на Долорес. Ще даваме храна и вода, когато, нали, е нужно, а другите ще ги храним на всеки 4 дни. И нека започнем. Като виждаме, че за сега никой не е гладен, нито жаден. И нека продължим. Намерили сме долу един лок. И да. Започваме втори ден. Играли сме на истинали предсказство и да. Да, видим някой... Не, никой нищо не иска. Експедиция задължително. И някакви странни звуци. Добре. Да продължим. Ще играем някакви... Чашки ми ще се казват. Майнкрафт, бате. Добре. Аз не взех куфара. Добре. Долорес. Искаш. Значи ще дадем. Добре, Тими пускаме, естествено. Тими с маската. Или... Не, дай Тими с маската. Да не трябва да го храна нещастника. Влизаме в 4-тия ден. И вече трябва да нахраним останалите. Сипаха тази държава. Само е жаден, е добре, бе. И тя е жадна. Ти какво? Гладно, жадно, не. Но свин... Да, просто слушаме музика. Нека продължим. Ден 5. Значи ще играем пак на ден 8. Въобще не ми по какво е жаден или гладен. Нека продължим.
Нищо важно. Творкинг. Никой не прави творкинг. Опа, финта. Ти гладна, жадна? Не. Да, жадна се, actually. Добре. Значи... добре. Няма много място тук долу. Има отдушим всичко. Трябва ли да потърсим? И да намерим такова. Защо смърди? Нали? Източника на тази смърт. Явно някой Discord мод там се е заселил. Намерили сме вода. Като сме погледнали в една от от дупките, в дупката да е, сме видели нещо, което може да дойде към нас. Close, нали? Close е такова. Не мога да го обясня, мака му. Thanks е такова. Сеща ли са на прилипите зъбите? Ама уния острите и големи. Дед ги има вампирите. Сеща се. Да, и сме намерили тая шня. Добре. Мери Джейн е гладна, но ако трябва да съм честен, бате, въобще не ми пука. Никакъв шанс тя ги оставя, брат. Добре, не сега трябва да ги нахраня. Само Мери Джейн да не избяга, че стане голям андибул морков. Че вече съм инвестирал в тях храна и вода. Инвестирал, брат. Аре, храни го. Дай, той. Добре, и... Дай, той дет ни гледа, нещастник. Добре, ден 9. Предпоследния ден от симпенето ни на та Долис. Тети с хънгри, ма бате, не ми пука. Чули сме някакъв чук-чук на това. Намерили сме суткейс. Добре. И подписано за нас. Трябва ли да променим? Добре, може да е бомба. Може и да не. Може от сейд. Чек. Аре. Нема е страх. Оцеляхме, мале оцеляхме. И подарък някакъв. И мале, брати, отключиха, както му видите, постижение. Храна. Давай, брат. Последния ден от симпедане към Долорес. Естествено, че симпенето ни бате отива до следващото ниво. И сега ще чуем малко. Ще чуем какво говорят там. И добре. Вече тази тъпотия свърши и тимите мана се върна. Го става, маняци. И сега. Сега идва следващия етап. Втория етап. Чакайте сега, ще го чета. Чревогодие. Трябва в продължителност на 5 дни да храним семейството си абсолютно всеки ден. Знам, не е най-готвеното нещо, ама трябва да свикнем. Почваме. Естествено, че ще пращаме то след тата. Опа! Не натисах нищо. Малко. Много съм добър, бате. Бате, много съм добър. Нищо специално. Не можем да разберем, да. Нищо специално. Бате, това много боли. Добре, поне да не храня Тед. Ще му дам бой скаута. Или не. Ще му дам брат, бата. Да не вземе някой го бие. да не вземе някой го пребие. Добре, ден 13. Я да видим. Добре, Тед вече го няма, което означава, че няма за го се притеснявам. Пак храна, вода. Така, Song Shore Poem. Добре, ще играем на чешки. Или каквото и да означава тази тъпотия. Ден 14. Така, сега. Това много боли, бате. Това много боли. Бате, гледайте как бавно само храната ни изчезва. Добре. Ако някой не спаси, това са му или армията, или такива секрет агенти. Или някакви агенти, да знам. Добре, последен ден по този ад. Добре, нека видим последния... За последен път давам толкова много храна и вода на тия нещастници. Слава на Господа, добре. Започваме трети етап, нещастници. Нали, вече викам нещастната армия, защото ме гледате.
алчност. Продължение на 10 дни. Помагаме единствено и само на нашето семейство. Външните хора не съществуват, но някой ни донесе куфър. Отваряш задължително. И нека започнем тази тъпотия. Да, би трябвало никой да не е гладен, нито жаден. Така, но Mary Jane keeps a diary. Mary Jane има някакво такова. Ами не, ако го прочита, па ще избяга. Не заслужава бата. Нека си имаш дневниче с тайнички. Не ми пречи, ако трябва да съм честен. Поне на мен. Добре, нека продължим. Би трябвало никой да не е или жаден, или гладен, така че добре. Добре, кой да учи Тими? Тими. Всеки знае. Тими е нашия човек за тия телефони. Мери не бих я пуснал, защото нали знаете, тя... то се върна. Тед, да. Тед се върна. С брадвата храна, перфектно куфър, но без вода. Не съм много така въодушевен от тази тъпотия. Всички ли сте жадни, нещастници? Да, май всички. Не, освен Тед, той иска храна. Добре. Да, някой... 100% сега ще излизат. Кой ще излезе навън? Екстра саплайс. Добре, ще прати Тим пак. Ти ми съжалявам, моето момче, ма такъв е живота, моето момче. Това ще правим. Къде е Тими? Не! Тими! Защо Тими? О, боже, защо Тими? Тими винаги ще остане в сърцата ни. Слушайте рип долу в коментарите за горкото Тими. Щях и без това Тими да прашваме на експедиция. Добре, ара. Не, тата всъщност му избяга. Не и се доверявам и то въобще. Да, ми брадва и тръгвай. Сещества. Това е живота. Давам ти брадвата и да ходиш да трепиш. Ясно? Мишка. Нека ходим, бате. Нека видим някой гладен. Естествено, бате. Тед, ти хубаво днес храна и вода, ма сега ще я изядеш ли? Разбираме ли? Хора, съжалявам, че го правя пак, ама просто не можах да ви я купиш. Добре. Изсвим за Whole Shatter. Нещо, нали, Quietus. И мислим, че ще има такова радиото. Няма как, разбирате ли? Просто трябва да го спасим. Надявам се да няма... Да бе, Ейса няма спокойно, човек. Добре, Мержин е жадна. Това въобще не ми харесва. Трябва по-бързо да се връща нещастница. Чайте, забравях да видя това. Окей, направил съм контакт с Суейс. Това са... Суейсландерите на такова. Да, Military Friendly Wastelanders. Ще се опитам да съм френдли с тях. Но обаче сега знаете... Хора, нали, знаете в момента какво е алчност и не мога с никой да помагам, да контактувам с трейда. Просто мога ходя на експедиции и да. Много забавно. Водата ми почва да свършва и не ми харесва. Яш. Добре, да продължим. Даже няма го чета, защото нямам нищо. Това, бац. Това се казва живот. Още 3 дена, докато... не. Трябваше ма да се къпя или нещо такова. Нямам си често казано и на идея. Фок. Биг фок. И двамата са сик. Окей. Чайте и се съвърши. Добре, пичуем. Значи, винаги бате Тед е най-добра бата. Сега ако Мерджин избяга, ще да е... няма да кажа. Не забравя. Лъжа. Ти ми е мъртъв, долу съм я пратил някъде. Даже мисля, че тя е мъртва. Not good, people, not good. Добре. Търси. Не стига да пизда. Не. Не, нямам карти. Някъде да им кажа на армията къде съм. С карти. Долу се върна. Окей. И тя... Боже, защо мене? Добре, брадва.
Окей, окей. Ма и без това и да имах карти нямаш какво да такова. Нямаш как. Търси, добре. Hungry, окей. Sick, окей. Така, да, защо нямаш на експедиция. И Stumble тъпълна... знаете какво казаха? Не, с никой не мога да контактувам, освен с себе си да ходя на експедиции. Добре, най-накрая мина това. Вече мога да говоря с който си искам, да правя който си искам. Така, и сега започва четвъртия етап. Леност, продължителност на 5 дни. Ще сме мързеливи да правим каквото и да е. Ще казваме на всичко не, освен за вода и храна. Така че нека започвам. Някой гладен, жаден. Добре. Добре, значи, бате... И 31 ден. Твърде сме мързеливи за каквото и да е. Може само да решим историята и нищо да не мога правим. Така че сете. Добре. Някой жаден, някой гладен. Мерджи никакъв шанс където и да е пусна. Защото бате... Пушат го никой. Сори, бате. Бате, защо ти ми умря? Много ме тъп, че ти ми умря. Ти ми беше много готин пич. Някой жаден, гладен. Не може да правим. 29 ден. Бате, ние сме семейство болнави. Буквално. Не сме... О! Вече се изакува Глорас. Това е добре. Добре, супер удобно. Вътре ще е... Там. Няма някак. Твърде сме мързеливи човек. Няма какво да направя. Бате, сори маняк. Такъв е живота. Добре, предпоследен ден от мързеливите. Пичуа. Гладни сме. Жадни сме. Знаеш какво, това ще го сложиш от, нали, tomorrow. За вода, бате. Да, това е много важно. Ма бойскаута следам. Бойскаут трябва да ми вода, все факт. Трябва имам, защото, нали, трябва да имам за доктори. Окей. Добре, започваме 5 етап. Гняв. Мисля, че знаете вече. Ще вземам най-стоките опции за 10 дена. Най-стоки опции. Тоест до 41 ден. Добре. Най-стоките опции. Търси. Добре. Чайте. Сета си. Кой обаче ходи? Пушка не мисля да. Брадва, да. Мисля, че брадва най-много ще заслужава. Добре. Надявам се да намеря аптечка. Нали, може да излизаме навън, но не може да правим качи нужди. Така, few more hours of coughing, геймбат нищо не правим по принцип и е най-стоката опция, така че, нали, kinda нищо. Нещастник! Бате, защо мене, бе? Не можете ли да си... Чайте, няма да дам повече. Кой да отиде навън, ми бате... Най-стоката опция, нали? Значи може да взема навън, принцип. Принцип, Мери Джейн ще избяга, Долорес няма. Сега ако пукне GG, окей. Не пукна, това е very good за нас, за сега да. Някой говори на радиото. Окей. Гладен, жаден някой. Окей. Даваме. Без това най-стоката опция ще беше да се мълчим и не да направим. Но това е много тъжно. Бате, ще крашотна.
Ще кара шаутна! Демит. Бате, защо мене избрахте всички? Хънгри. Бе, я да видим това. Откъде да знам къде имам картове? Group People, Glesting, Green, Pajamas. Добре, избираме най-това, може и да не са ни приятели. Най-стоката опция. О, Тет. Моя Тет. О, аптечка. Най-добре, бат, най-стоката опция, обаче никой да не лекувам. There is no science and getting radio number. Еми, бате. Сори, най-стоката опция казах. Добре, трябва... Окей, радио обаче... О, не. Храна, вода. Окей, поне имаме храна и вода. Търси старвейшън. Hungry sun. Дехидратация. Кой да учи навън? Межин. С пушката. Има скоро защита, иначе. С катинара. Бате, not good. Кой да учи навън? Тет. Защото Мерджин ще мисля, че си избяга. Добре. Ден 39. Добре. Само още 2 дена трябва да бъде най-стокия маняк на тази планета. Окей. Продължавам. Най-стоката опция. Ние сме жестоки нещастници. Защото си нямаме иначе никакъв шанс да сме се живот. Yes! Най-накрая. Деклайнахме и тия бата не са доволни. Трашкен. Давай, пука ми бе. Ден 41. Добре. Най-накрая сме в нов етап, който е етап 6. Етап 6, който е... И ще да го намеря и сега ще ви го кажа. Хора, разбрах тук, що вече сме в етап завист. Продължителност 20 дни, т.е. до ден 61. Отчаяни сме за провизии, за това трябва да изпратим член на семейството ви в абсолютно всеки път, когато това е възможно, без значение в външните условия. Също когато дойде търговец, трябва да разменяме предмети. Задължително. Така че... това ще е много отчаиващо. Само това ще ви кажа. Мери Джейн, как си? Не е добре, разбирам те. Добре, сега сме добре. Окей, завис 20 дена. Трябва да ходим постоянно за провизии. Това е Мери Джейн мише. Ма тя никога не мога умре, тя просто ще избяга. Разбирате ли? Не, изгубих Долорес. Мамко му сипаха тази държава. Корупция, бата, корупция. Хангри също. Казаха, че трябва да отиваме на експедиция в абсолютно всеки път, това го мразя. Мразя това гадното завист. Не. Пак се заразива тето. Не ми кажа, че се заразива. Окей. Добре, кой да остава вътре? В смисъл, избираме най-умната опция. Добре, без нищо. С какво трябва да патя, бата? С патрони, кой ще ги правиш, бата? Ще ги тикаш отзад на противниците, ли? Боже, нямам никакъв комент. Добре. Окей. Моля те, бате. Аре бе, бате. Моля те, Мери Джейн, мутирай някак си магически, господ. Целахме. Мале, 45 ден. Още повече се влушава, това въобще не ми харесва. Някакви звуци издата тъптия. Я да ви. Добре, нищо за сега. Аре бе, брат, къде са тия карти, когато ми трябва армията? Бабо, сега 3 пъти вече щяхам да ме стъпата армия, ако имах тъпи карти. Знам, всичко вече е тъпо, брат, щом не мога да спечеля тази тъпа игра. Дизист съм. Значи скоро може да пукна. Добре.
Не мога, бате. Пише, че трейд е на практика, защото ще ни ретърне фейвъра друг ден. Което на практика е трейд. Знам. Знам как да точно в момента. Чайте! Чай, видях нещо с surprise, мислих нещо готино. Я да видим. Or surprise. Our scars are more is your low, да. We can almost smell desperation in your shelter. We're pretty sure. Значи, ще подържа още малко, нали това. Морала ни е много нисък и... нали... Трябва да отидем да оберем дядовците и бабите. Демек, старците дом. Морала ни е твърде нисък, бате. И сме живи. О, бате, аз тук ще се пукна за сме. Какво зего е? Да ви какви нещастници сте. Хармоника. Бате. Мисля, че вече станах милионерче. Да. One of the cupboards in the shelters някакво направа. Мога да намеря сега едно кенче. Дет се върна. Денчерът е молите аптечка. Носи аптечка. Още едно последване. New order. Не си забавна игра. И какво носиш? Една храна. Мап. И патрони, ама никакви карти. Добре, нека го нахраним. Аре го нахраним. Дивис, файтвам се за живота, бате. Бате, знам, че ще избяга. Трябва да направя всеки един възможен ден. Аре, бе, човек, сега за Шариков ли ще го направя тази тъптия, бе, човек? Сериозно, да, мяу, да, при мяу, бате. При мяу, разбира се, мяу, тапанар. Нещастник. Мяу. Бате, дринквай малко лотър. И аре, тръгвай, Мери Джейн. Не те знам, с какво те пратим. С нищо, аз знам, че ще пукнеш. Бате, хармоника. Ако те пратих с хармоника, обаче ще ме много интересно, ако ще да правиш нея. Ако ще забиш противницата с хармоника, ли? Много беше, господи, това даже не е смешно. Добре, аре, бе. Шариков, направи нещо. Хънгри съм. Браво, бате, хънгри съм, но някакво направя. Кой да отида навън, длъжен съм. Бате, може да ще намериш храна. Или аптечка. Добре, отсрях още един ден. Аптечка или храна? Даже храна нямаше. Да, прочем какво стана, бе. Treasure Hunt turn out to be fun. Да, бате, много забавно, освен за мен. Окей. Добре, има някакъв vehicle ice cream truck. Нали такова ice cream truck. Без гуми, но обаче reinforced with sheet metal. Окей. Взимам мапа, за да отида там и да чекна какво е. И мисля, че му избягам с този ice cream truck. Май са ме разстреляли, мамка му. Не, изгубих си карта. Looking at the map gave us a deal. Добре. Да, скоро там почки на all the way back at vehicle. Torn process. Добре, значи сме намерили някакъв... Значи като сме отишли, значи се ни изморили, като сме ходили и нали, в резултат сме получили нали, такова рани и сме се загубили мапа. Това е много тъпо, маняк. И бате, още съм хънгри, тъпотия. Добре, ако убия Рочвед, мисля, че се излуквам. Моля, кажи ми, че се излуквам. Не, може не съм се излуквам. Може да се излуквам обаче. Добре, не съм жаден. Това може би е добре. Може би. Никой не е казал, че ще е. Но може би е добре. Добре. Шариков. Добре, може да се справя сам. Ние не можем. Да отидем... значи... Неговото такова... На шиника му пише някакъв адрес, да отидем ли там. Длъжни сме. Аучно ли беше... Или... Нямам си не да, акшера. Нещо намериха, акшера? Нищо. Добре, да, прочетем.
Преди да стигнем края на нашата улица, бяхме спрели преди Dark Codes на стари войстока. Шари Ко... Бате, добре, взеха ми сега и Шариков. И виж колко яко обаче това изглежда, бате. Ама нямам думи. Нещастна. Нямам думи. Фак. Някой направи. Бате, но видите, 5 бродкаст от милитарито и пак нищо. Без храна. Почти мъртъв. Не знам даже, брат, как живея на вода. О! Сериозно. Добре, просто искам... Ще си махна чешките. За вода. Не, че ми трябва, бате, храна ми трябва, ама... Сега представям си, бат, да ми дойде някакъв дилър с храната, бате. А да, Мери е мъртва, то беше ясно. О, боже господи, това е отчаяващо зле. Кой да пратя? Кой да... Не, попиши, че трябва да пратя, бате. Значи ще пратя... Сега ще пратя болния тет, мате, да хуй са тако. Разбираш? Защото съм сигнал. И защото трябва. Kinda. Знаеш, този бате знае да купиш. Starvation, агани, тая нищо. И дай, не мога. Дай продължим. Да видим колко дълго ще издържим. Без... Да, до end. Да. Как му видите в стайлиш вид умря тет. Но добър, като за първи път. Отседах цели 59 дена. И умрях от глад. Много добре, бате. Много добре, като за първи път. Надявам се, бат, да ви е харесало. Размажете този лайк бутон. Сабскрайбнете и, нали, ще се видим в следващото видео пак на 60 секунди. Аре, бай, пичове.